Здравейте на всички, аз съм Critical Monster и това е Minecraft за PlayStation 3. Сигурно си мислите защо правя в момента клип, защо толкова до сега скучен клип, защо съм само втори левел за Бола, като има такава къща и за Бола да не си читвал, ти мръсен помяр такъв. Не, всъщност не съм читвал. Тя е тук невъзможен чита, просто вуаля. Готови сме и както сигурно виждате моята страна подредба на инвенторито си, ще стане ясно, че отиваме да бием дракона. Да, правилно разбрахте, дракона отиваме да бием. Намерихме Стронгхолда при малко. Ето там горе се намира. И в момента тръгваме да се бием с кучия син. Ама обаче сега веднага сигурно някой ще пита. Ама обаче, що не си взимаш шалбетите? Ами причината е, че просто в момента ще ми трябва момент. Мога ли, ако в момента чупя честа, всъщност ще стане. Абе няма да рискувам. И сега тръгваме, взел съм си един Ender Chest, там ще го отворя, за да не стане някой фейл. Взел съм само тези неща. Храна съм се запасил, всичко съм се запасил и ще видим след като стигнем там. И здравейте отново, почти стигнахме, ето там долу е Стронгхолда. И го намерих по много странен начин, смисъл изкопах едно желязо и оп, Стронгхолд. Така, ето го стигнахме. Силвър фишове. Къш, махнеца, къш, къш, къш твоята мама. Къш, къш бе. Ах ти проклето нещо. Добре, това е проблем. Така смятам, ето тук да си изваря сега Ender Chest-а. Перфектният момент е. Само трябва да се кача горе да се го оставя. Или директно в тази ставичка. И да започваме, вземаме всичко. Се връщам сега, когато се подготвя. И здравейте отново, върнах се, готов съм, целият екипиран за битка. И да започваме. Така, мисля, че всички вече разбирате, че преди трудна битка, когато сигурно аз ще сгубя. Оп, съм ти врата разкаран, че не ми трябваш. Има трон нещо. И така, да започваме да отваряме портала. Ако ви харесва това, ще започна да правя поредици на Minecraft за PlayStation 3. Така че ударите палеца нагоре. И дано да одобрявате това, което в момента ще направя, защото аз нямам и на идея какво се случи сега. И да вървим. Молите се за мен сега, защото това може да е моята смърт, може да е моя възход, но определено няма да е падение. Спална е добре. И сега да започваме да бием по тъпите му коли. Махаме сега тези очи. Слагаме това тук. Ап. Махни са. Махни са от мен. Их, не мога да оцели, бе. Добре, сваляна е. Оле, майко. Ако стане прекалено дълъг клипа, ще го нарежа на части. И след всяка на част ще го продължа наново. Добре. Свалено. И той пази портала, ли бе? Явно ще го нарежа на части, защото ще става много бавно. И първата част ще бъде само как се свалям тук кули. Изчезни, бе. Аха. Кой ще каже да изчезнеш, а? Rip in peace, бе.
Добре. Тия ги легло да го махам, тук си слагам ето това. Махни са. Момент. Сега се връщам. И така продължаваме с нашата битка. Добре, няма ще трябва да скачим до там. Аз не виждам друг начин. Или пък... Добре, свалихме го. Слоня е там. Не, няма ще трябва да се качваме. Като ще взимаме да правим глупости и да вършим до край. Оглеждаме. Не бе! Ах, твоята семка. Аз ще изпирам до 7-та минута. И до 7-та минута само ще ги продължавам, след което ще изпирам. Т.е. сега ще свърши тая част, ще кача новата. Къде ще продължим да бием по дракона. Така че спирам до тук първият епизод и 5 минути по-късно ще заснема втория. И до после, приятели!